И здравейте хора, сега ще снимам клип за сървъра, който правихме първи епизод. Препоръчително е, както в първи епизод, дали да е, че и аз обикновено гледам първите епизоди. Аз знам, че е препоръчително да не играя повече от 6 минути, затова клипове са ми толкова кратки и ще ги правя по поне, да кажем, 10 епизода. Така, сега продължаваме. О, не. Суров никога. Картофите не се ядат сурови. Това е факт. Картофите не се ядат сурови. Сурови не се ядат сурови. Не се ядат сурови. Картофите не се ядат сурови. Какво се случва? Чакай. Трябва да го ям. Трябва да пробвам сега. Стана. Ето ги 3 картофа. 4 картофа. И сега отивам с дърва. Дърва. Странното е, че намерих малко откритие, че не можеш да отваряш врата. Клекнал. Или пък водата или пък не можеш да плуваш, клекнал. Това са странни факти, които разбрах наскоро. Не много наскоро. Нали, аз епизод го снимах преди 3-2 дни. Първи епизод, естествено. Това е втори епизод и е продължение. Доста покопах и построях. Като се върнах, направих едно спално помещение. То е много тайно. Никой не знае за това спално помещение. Ха-ха-ха. И така, хора. Може да сложа клипа на пауза, макар че се колебая. Аз съм щупил 2. Супер. Да, това е програмата за снимане, хора. И как ще затварям? Ще спирам клипа на всеки няколко секунди. Сори, хора, изхъбих си вълната. Сега ще трябва да отида да построя. Къде е тази смотрена? Ето я. И така е. И във втория епизод ще сам строяш, да ви кажа. В интерес на истината и аз малко построях. Помисля, че имам вещица. Представете ли си къща на затворена врата без нито една дупка да влезе някаква вещица? Ако има една дупка, разбирам да влезе за бебе зомби. Ама вещица ми се струва невъзможно. Готово. Стана нощ. Картоф се изпече, ще го изям. То, че се изпече. Ще го изям. Юпи. Хайде сон.
Сън. Скоро клипа ще свърши, понеже вече стават 5 минути и няколко секунди. Прочитано е, нали ви казах. Не знам дали да го спазвам или пък да не го. Все едно. По-добре да го спазвам. Не обичам много рискове. О, картоф. Още един картоф. Странно. Що ми даде един картоф? Би трябвало да ми даде... О. Странно се едно. Стаждам този картоф. И сега... Тъпото зърно. Получавам само тъпото зърно. Бух. Добре. Ще потърся картофи. Картофи. Чакай. Нещо се бъгна отново, бе. Само времето ми тече така. Това е много гадно, поне и времето раз се бъгва. Не знам колко време. Дали аз не броя. О, клипът свършва. Все едно, остави. Я да спазвам правилата 6-7 минути. По изключение един път. Айде разнообразие малко. Ама, ти сериозно ли бе, човек? Може би това е картоф. О, да, картоф е. О, това също беше картоф. Това не беше нищо. Сори, Майкъл. Картоф. Картоф. Много си зле. Значи. Готино е да не съм сам. То вече станаха почти 7 минути. Как времето тече толкова бързо, ми кажете, бе хора? Аз не знам как. О, оня селянин ме зареза. Аз съм зарязан. Ще си поплача по това красиво, грозно, смотано, глупаво дърво. Аз цепя за дърва. Туру-ду-ду-ду. Рекламите, все едно дреме ми. Тутутиш. Сега колкото си ще и съм готин пич. Аз съм готин, защото ям кисело мляко. Аз съм готина пичага, ям кисело мляко. Ям кисело мляко. За обяд, вечеря, закуска, обяд и мама. Всичко да е моята храна, да е това. Ма друго да правя, само ще се ядам. Да се спра, докато не кажеш стоп. Тън. Чакай, печката! Но съм зле. Това как трябва 8 минути? Хора, вие знаете ли, че това трябва 8 минути? Знаете ли го, бе? Това е много срам. Ще си видя. Колко лайка имам аз. И добре, хора. Това беше от мене. Не съм ви показвал скина ми. Това е той. Отзад има само една качука, нищо интересно. И така, довиждане, хора. Овида, Зейн. Надявам се да ви е харесал.